Здравейте YouTube, аз съм Сенсо и днес ще ви покажа как да си направите автоматична ферма за шугаркейн. Много лесна, хрумна ми отделе. Така, взимате си някакъв материал, аз ще използвам стон и си правите колкото искате. Така, взимате пистън или стики пистън, няма значение. Тук ще слагате го така. И тук правите така. Още едно и слагате вода. Когато слагате шугаркейн, ще го направя все едно вече е пораснало. Така да се ляква. Сега отзад слагате още един редстон и взимате репитър, слагате зад пистъните. Взимате редстон, така. Един левър и така. Цъкате на левъра и ето една много проста автоматична ферма. Може и с pleasure plate. Опа. Това беше от мен, абонирайте се, харесвайте и довиждане.